Когато разберем отношенията на Бога към нас, като наш Отец, и нашите отношения към Бога, като Негови синове, тогава животът ни ще се осмисли напълно. Обаче не можем да бъдем синове на Бога, докато не се пожертваме. Вложете в ума си мисълта, че вън от любовта живот не съществува. Вън от любовта никаква църква не съществува. Вън от любовта никакви семейства, общества и народи не съществуват. Единствената църква, която може да обедини човечеството, това е Божията любов. Това е любовта на самопожертването. В нея влизат всички идейни хора, т.е. хора на безкористието. Какво представляват користолюбието и безкористието? Те могат да се уподобят на богатия и на бедния, които се явили пред Господа да изкажат желанията. Пръв се явил богатия, който започнал да нарежда: Господи, искам голяма къща, палат, добре мебелирана и наредена, 10 слуги да ми работят и всеки ден да слагат на трапезата ми вкусни, богати яденета, плодове и доброкачествени пития, да ям и да пия, за нищо да не мисля. Да бъде според волята ти, отговорил му Бог. След това се явил сиромахът и казал: Господи, имам само едно желание. Всякога да гледам Твоето лице. Да бъде според волята ти. И двамата, доволни от това, което им било обещано, слезли на земята и всеки заживял по свой начин. Богатият живял в палат, обиколен от грижите на слугите си, ял, пил, разхождал се, чувствал се доволен и щастлив. Така са изминали дни и години, докато един ден той почувствал, че започва да се задушава. Дошло му на ум да се помоли на Господа: Господи, задушавам се, дотегна ми това положение, научи ме какво трябва да правя. Веднага дошъл един ангел при него, отворил едно малко прозорче на неговия палат и му казал: погледни навън. Богатият погледнал през прозорчето и видял една висока стълба, на върха на която стоял бедният и гледал някъде към необятния простор. Какво прави този там? Запитал богатият. Той пожела всякога да гледа Божието лице, отговорил ангелът. Години наред той гледа Божието лице, диша свободно, радва се на Божия свят и още не се е наситил. Две перспективи се представят на човека: да бъде в положението на богатия и да се задушава от богатството си, или в положението на бедния, всякога да съзерцава лицето на Бога и да не се насити да го гледа. Да стоиш на върха на стълбата, отдето да гледаш Божието лице без насищане, това значи да познаваш Бога. Време е вече да познаем Христа, за когото от 2000 години вече се проповядва. Мнозина минават за християни, но и те още не са познали Христа. Какво християнство е това, когато брат брата изнудва, ограбва и изнасилва? Любов ли е това? В любовта няма насилие, няма страх, няма огорчение. Страхливият не познава любовта. Някои се страхуват от смъртта. Какво страшно има в смъртта? Любещия не се страхува нито от смъртта, нито от злото. Само един Бог съществува в света, от когото всичко излиза. От какво ще се страхуваме тогава? Който се страхува, той не познава любовта, не познава Бога. Бог е любов. Щом е така, не се страхувайте нито от смъртта, нито от злото.